От данните от отчета става ясно, че българите са основният източник на приходи в Пловдив по отношение на реализирани нощувки и продължителност на престоя. За сметка на това пък има ръст с 30% на чужденците, интересуващи се от музеите в града. Слабите показатели при нощувките от администрацията обясниха с недобрата отчетност на хотелите и липса на данни за динамично развиващият се пазар с апартаментите под наем. Да, ние имаме известно увеличение на туристите, но това е едно по-скоро механично идване, заради това, че Пловдив е европейска столица на културата. Но потенциалът беше много по-голям и този потенциал не успя да бъде реализиран. За съжаление, този своеобразен миниатюрен пик, който имаме в момента, след 2019 година ще даде назад и много хора, които са инвестирали в легова база, ще търпят загуби. Заложените средства за туризъм от общината за тази година са 527 000 лева. Като годишните програми за развитие на сферата почти се припокриват в последните 8 години, коментира Георгиев. Според него туристическите дадености на града не се обгрижват и промотират качествено. Половината къщи в стария град, които са уникални като строителство, уникални като вътре, като инфраструктура, която предлагат за битово устройство и което са строени още преди 1800-та година, тези къщи или въобще стоят затворени, или с намалено работно време, или няма персонал, който да ги обслужва, да не говорим да бъдат промотирани и рекламирани. В стария град единственото, на което се ходи по уличките, качват се горе на тепето, снимат се на античния театър и си тръгват. А вътре това уникалното културно наследство, типично българското културно наследство, което имаме в стария град като къщи, едни огромни къщи, те стоят заключени и въобще не се рекламират. Фондация Пловдив 2019 обещаваше истински бум на туристите през годината на Европейската столица на културата. Заложените от общината приходи от туристически данък обаче са 380 000 лева, едва с 20 000 повече от 2018, в която има спад от 6,4% по това перо.